И здравей YouTube! Аз съм Скел 18, като знаете. Днес ще играя в Frozen Craft. Това е спално. Тук има портали, нали? Тук за Недера, Флуда, евентите, PvP-то. Начайте, опа. Да. Естествено. Се бъгва и в този сервер, където играх Telnet или Legend Craft или как вече не му знам името. Спрях да игра останалите път, разхвърлях си айтемите и така. Това е survival. Добре. И да започнем от survival. Така. Това е War of Survival. Тук спомня. Ender Chest. Това са мисецовете. Да, на 20-та главната правя томбула с 2 фулсета и там 32 лега, мисля, че общо. 32 лега победители и 16 там на втори място, който е. Нали няма много хора, ми 12 човека. Така. Warp. Enchant. Ето вече ми е по-то. Тук за 2000 може да си апарате всичко. Да, това е спална. Това е enchant. Тук са джеловете. Така. Еми, сега отивам в следващия портал. Шопа. Ето това е шопа. Чакай сега. Си включа малко зарядното. Така. Добре. Ето това е шопа. Warp Event -1. Така, нали ще обиграме всички лапове. Това е Warp Event 1. Така, да видим. 2. Така. Ето го 2. Тук Speed Event. 3. Нали, няма го минам, защото много време. 3 е Jump. 4. Чисто не знам какво е това. Нищо не виждам. 5. Няма горе. Някакъв следващия Warp. Food. Да. Food. Така. Power Food. Бриле. Както виждате, full set, нали, Unbreaking Pro 4.3 е достатъчно, нали, се бори за full set. Така, full match. За мен съм с такива айтеми. Така. Warp. Giles. Така. Ето го Warp Gel, видяхме го вече. Warp Nether. Добре. Така. Warp Nether. Мисля, че пак има PvP или пък не. Не знам. Така. Warp под ми няма хора, на креатив е. Мисля, ако не са го махнали. Warp PvP. Отидем. Това е Warp PvP. Това сигурно на евента. Тази на PvP евента, нали? А не. За тук излизате и се биете. Може да си купите пошенки. Така. Warp Ranks.
следващия епизод сигурно ще се побием, нали? Има рез. Factions. Нали, са в този город не може, обаче само ако не се рава ще покажа. Това са ранковете. Че съм да видим. Скол SMS ранковете. В момента са Frozen, Donator и Assassin. Ето какво представлява кита. Според мен малко... Ето и този какво представлява, нали, Unbreaking 3, това е даже по-добро сет, с който съм аз, но няма значение. Нали, пак става кит Assassin естествено, full set, full match, легове, така, тук са враговата. Първо, не чупи чужди къщи и постройки. Второ, не използвате хакове или модове като X-Ray. Трето, не спами в чата и на лично съобщение. Лек на МСД. 4. Не обиждай другите играчи в сървъра. 5. Не влизай в чужди къщи без разрешение. Странно. Не искай оп, гейм от ранг, итъмс или друго от админ. 7. Не лъжи мами и другите играчи. И 8. Забравено е да се поправят айтеми на другите играчи. Warp, Shop ходихме, Survival ходихме, Trade. Така. Ето Warp Trade, пак до Warp Enchant. Тук влизате, като почне има лендар честове. Сега какво се прави? Така е добра. Warp. И това е последния Warp. След това ще покажа, че има резиденции, нали? Бам. Ако ме ближим. Така. Survival, така. Ето има рез. Мисля, че е безплатен. Да, безплатен. Имате право до 2 или 3 реста. Това от мен сега е просто информационен клип за сървъра, в който ще почна да играм. Нали, вече съм почнал да ще продължа, ще правя много такива глупости. Значи 20 абоната и така. В следващия клип сигурно ще се бием и ще пооцеляваме малко. Чао!